Днес е 20 ноември, вторник 2012 година. Аз съм Койчо Коев и съм на една електрическа Ямаха, електрическо пиано, 6 октави и половина в Цюрих.
Кажи, София, защо имаш тъжни очи и душата ти нежна е обляна в сълзи? Всеки ден съм слеп и сърцето ме боли да те гледам как страдаш. Всичко в кръг се върти. София, защо имаш тъжни очи и душата ти нежна е обляна в сълзи? Всеки ден съм с теб и сърцето ме боли да те гледам как страдаш. Всичко в кръг се върти. Няма чиста любов, мила моя, ревността забрави, радостта ми разпали. Кажи, София, защо имаш тъжни очи и душата ти нежна е обляна в сълзи? Всеки ден съм с теб и сърцето ме боли да те гледам как страдаш. Всичко крек се живота е тежък, а и без вяра няма чиста любов, мила моя, ревността забрави, радостта ни разпали.
изпълнение на Кой Чукоев, на една песен на Вили Колом, бащата на Рене Колом, виден немски тенор. Песента се казва Warum hast du so traurige Augen? Защо имаш толкова тъжни очи? Писал е Вили Колом една сарсуела. Текстът е български превод, поетична плетеница от Кой Чукоев. Има аранжирана песен на български език. Аранжар беше Елица Тодорова. Йовчева. Тодор е баща й. От рода Йовчеви от Копривщица. Thank you.
разсъждение на Кой Чоколов на тема една зелена гора, която не съществува вече, защото е изсечена, за да бъде изнесена в Гърция. Голосек. Няма прошка за нито едно дърво. Минават и отрязват всички дървета и се приключва. Младо, старо, болно, здраво, няма значение.
тази мелодийка се казва Локорско. 20 ноември 2012 година, вторник. Сега съм на една Ямаха в Цюрих. Аз съм Койчо Коев. Това бяха мои разсъждения.